на обучението и на начина по който е представено, разбира се, на дебатите, на дискусиите, които се водят. На кафето има нещо, по което си приличаме, българи и французи, френски студенти, те много обичат кафето. И в крайна сметка начинът на живота е доста близък. И те намират един баланс, един екилибър между качеството на подготовката, на която очакват, която им позволява да получат възможност да изравнат европейските и международни стандарти и качеството на живота. Получава се всъщност обучение в двете насоки. Какви са критериите за достъп до френската образователна система по отношение на академичните критерии, разбира се, и от финансова гледна точка? Il y a d'abord un premier point important, les études. Les frais d'études en France sont très bas. Френските разходи по обучение са много ниски. Et les étudiants étrangers sont traités comme les étudiants français. И чуждите студенти са третирани еднакво, абсолютно, по същия начин като френските. Именно те имат, например, за осигуровка здраве, много ниска осигуровка, имат достъп до стола на висшето учебно заведение. Mais il n'y a pas en France de campus universitaire très développé. Няма кампуси, няма такива градчета студентски. Les étudiants se logent en ville, comme on dit. Студентите се настаняват в града, което пък е и предимство. Ce qui est un avantage parce qu'ils ne sont pas seulement entre étudiants, mais ils sont avec между студенти, но са смесени в живота. Те са в живота. Le résultat, c'est que c'est quand même un tout petit peu plus cher. Резултатът от това, че са настанени в града, малко оскъпява техния престой. La vie étudiante en France est un peu plus chère que la vie étudiante en Bulgarie. Малко по-скъп е живота на студента във Франция, отколкото в България. Mais elle est moins chère que dans beaucoup d'autres pays. Но е много по-малко скъп, много по-евтин, отколкото в много други страни, в които самите учебни такси са много високи. Могат ли българските студенти, след като завършат образованието си във Франция, да избират къде да продължат професионалната си кариера? Bien entendu, ce qui est en train de se passer